Ако ми порасне брада, много ли ще напълнея? Не вярвам на лекарства. Каквото има да става, ще става. Какво стана? Сега какво да правя? Ако знаех тогава... Може би се дължи на ниското потребление на хормонална контрацепция, защото пък и статистиките, с които си правим справка, е, че приема на хормонална контрацепция в цял свят е доста по-висок. Може би високото ниво на аборти се дължи именно на този факт. Ще се спра най-вече на нещата от медицинска гледна точка. Винаги бихме могли да смятаме, че това е една процедура, която може да бъде свързана с някакви усложнения. Когато става въпрос за инфекция, настъпила в резултат на недобро изпразване на маточната кухина или на задържане на плодни части, то тогава има риск, включително и за маточните тръби. Маточните тръби са един от основните органи, които спомагат за естественото забременяване. Семейното планиране означава да имате толкова деца, колкото искате и да ги имате тогава, когато искате. Семейното планиране е отговорност към децата. На това се опитваме да научим всички. Срамота е да се стига до прекратяване на бременността, т.е. до аборт, при условие, че имаш достъп до съвременна контрацепция. Същевременно с това обаче е много хубаво, че жените имат право да прекратят бременността си. Защото може да им се случат неща, може да бъдат принудени, да бъдат насилени или просто да бъдат изоставени и да са сами и тогава да решат какво да правят със себе си. Аз не гледам на контрацепцията като на нещо, което заклеймява аборта. Просто да се мисли предварително. Тези 3%, които употребяват хормонална контрацепция, подозирам, че ако се разровим в статистиките, ще видим, че са високо образовани жени, обикновено от големите градове. Което говори, че сме длъжници и трябва да говорим, да даваме информация по тази тема. Обикновено отговарям на пациентите си, че знаете, че в тази индустрия препаратите непрекъснато се развиват. И всъщност все по-ниско дозирани препарати са на пазара, все по-пречистени препарати.
ние използваме тези медикаменти с терапевтична цел, т.е. лекуваме нашите пациенти. Контрацептивната им полза е допълнителна към всички други ползи, които имат те. Фактите срещу стереотипите. Стереотипът е, че хормоналната контрацепция прави така, че да надебелееш, да ти пораснат мустаци, въобще много косми и да придобиеш пъпки. А това не е така. Заблудата на първо място една: ще кача ли килограми, ако приемам хормонална контрацепция. Това е нещо, което всяка жена се вълнува, независимо от това какво ще прави, как то ще се отрази на нейното телесно тегло. Естествено, че младите момичета на първо място от това се вълнуват. Разбира се, че стои факта, ще се засили ли окосмяването, ще имам ли някакви други отклонения в цикъла и така нататък. Не е така, първо защото хормоналната контрацепция помага за това, ако имаш някакви пъпки или акне, така наречените младежки пъпки, те да се махнат, и има специални хормонални препарати, които се приемат не като контрацептив, въпреки че имат контрацептивно действие, а за лекуване точно на акнето. Има страшно много плюсове използването на хормонална контрацепция, като например регулиране на менструалния цикъл. Също така действа благотворно на дисменореята, т.е. на болезнената менструация, от която безотказно страдат минимум 10% от жените. Оплаквания, които може да има едно младо момиче, могат да бъдат свързани с менструалния цикъл. Докато от менархия наричаме добиването на първата менструация, обикновено се случва около 12 години и 6 месеца за нашите географски ширини, до навлизането в зряла репродуктивна възраст или приключването на преходния период, т.е. на пубертета, е възможно да има отклонения в менструалния цикъл. Регулирането на тези отклонения може да бъде добре компенсирано с прием на такива препарати. Не са рядки явленията, в които младите момичета дори достигат до своя личен лекар да поискат бележка за отсъствие от училище заради болезненост по време на менструалния цикъл, което ние наричаме дисменорея. Това също може да бъде копирано с прием на такива препарати, така че да бъде по-добре за младите момичета, за спокойствието на техните родители също така. Говориме за абсолютно несъстоятелни страхове. Тези стереотипи, митове и легенди се базират на това, че преди страшно много години, понеже все пак контрацептивното хапче, в което има и българска следа, защото професор Карл Джераси, както знаем, е с български корени, той е на много години. Той е вече на 70 години, ако не се лъжа. Хапчето имам предвид. И първите поколения хапчета, които жените са приемали, са имали много високо хормонално съдържимо. Някои от тях са имали и някакви останки от мъжки полови хормони или някакви такива идеи. Поради което наистина най-първи поколения може да е имало прекалено окосмяване или пъпки. Обаче след това хормоналните препарати, които се приемат в момента, са толкова добре дозирани, че в една скатула, т.е. в месечната доза контрацептиви, има толкова хормони, колкото преди е имало в дневната доза. Т.е. нещата са редуцирани 30 пъти. Бях на 33 години. През 2017 родих първото си дете. След 2 години започнаха оплаквания. Нарушения на менструалния цикъл, обилни кръвотечения, в резултат на което се наложиха множество процедури, за да се овладеят кръвотеченията. Ние извличаме поука от всеки един по-интересно завършил казус и всъщност това, което искам да разкажа, разбира се със съгласието на пациента, да представям клинична информация за случая. Когато става въпрос за небременна жена, извършването на тази процедура е доста сериозно и всъщност в резултат на тези маточни кръвотечения пациентката изпада няколко пъти в анемични синдроми, включително достигащи до кръвопреливане.
Естествено, че освен всички терапевтични процедури, които и предлагаме, успоредно с това се предлагат и различни методи на хормонална хемостаза или прилагане на хормони с цел да спре тези кръвоизливи. И всъщност достигаме до поставяне на вътрематочна спирала, но така или иначе тези всички проблеми не се повлияват. В крайна сметка през август миналата година достигаме до приложението на най-новия хормонален препарат, който имаме на пазара за контрацепция, който съдържа естествени естрогени. В резултат от 6-месечно приложение на този препарат симптоматиката при пациентката е овладяна, кръвоизливите са прекратени, анемичният синдром е коригиран и пациентката е подготвена успешно за оперативна интервенция. За мен това е един класически пример, където многократни манипулации, които са извършвани върху пациентката, процедури, интервенции и използването на различни други препарати не са успяли да повлияят, но благодарение на новите препарати, с които имаме възможност да работим и комбинирането с други процедури, т.е. и включително вътрематочна хормонална спирала, успяха да овладеят симптоматиката при пациентката. Най-иновативните блистери таблетки съдържат 28 филмирани таблетки, 24 розови активни таблетки и 4 бели плацебо таблетки без активни вещества. 24-те розови филмирани таблетки са активни и съдържат малко количество от два различни женски полови хормона, наречени естетрол и дроспиренол. 4-те бели филмирани таблетки са неактивни таблетки, които не съдържат хормони и се наричат плацебо таблетки. Всеки път, когато започва нов блистер, се взима розовата активна таблетка, обозначена с номер 1. От 7-те лепенки с обозначените дни на седмицата се избира тази, която отговаря на деня, в който започваме приема. Всеки ден отговаря на реда на хапчетата. Така се проверява дали е приета таблетката за деня. Приемът на една таблетка е всеки ден приблизително по едно и също време. Следва се посоката на стрелките върху блистера, така че първо да се приемат розовите активни таблетки и след това белите плацебо таблетки. Усилията на фармаиндустрията е насочено именно към това да бъдат свалени до минимум страничните отклонения, които могат да имат пациентите при прием. И всъщност аз им казвам така, нека да започнем с този препарат. Той е най-препоръчителен за вашата възраст, с най-ниско дозирани съдържание на хормони. И когато вече имаме 1 месец прием на препарата и пациента се чувства добре, спокойно можем да продължим по-нататък. Като ме питате, ти с какво се занимаваш? И аз преди обяснявах много пространно за репродуктивното здраве, въобще ето такива неща и хората почваха да губят интерес и за семейното планиране. И започнах да казвам, аз отговарям за секса на нацията, а превенцията е върха. И е истина това, че 1 лев превенция спестява 10 или 100 лева терапия. Контрацепцията е превенция. Да гледаме на нея, на хормоналната контрацепция, като на превенция. Аз повече от 20 години се занимавам в това да правя бебета. И всъщност наистина, както казахте вие, доста дълбоко в душата проникваме на пациенти и някакси, когато си задавам въпроса какво е това да искаш да имаш дете и в същото време да се е случила една нежелана бременност и тя да бъде прекъсната, някакси има го това неравнопоставеност на такива пациенти и за това смятам, че всъщност една добра информираност на пациентите, едно започване в млада пубертетна възраст на момичетата да бъдат добре информирани с това как могат да се предпазват от нежелана бременност. Цялото това нещо ни кара всички здравни работници да работим именно в посока на това нашите пациенти да бъдат добре информирани,
да имат възможността да се запознават с най-новите препарати, които са на аптечния пазар в нашата страна. Спокойствието на пациентите, че това, което ще приложат, няма да им навреди. След като са получили познание, знаете, че повечето хора се доверяват не само на казаното, но и на това, което са преживяли. Ако изпият един месец таблетки и нямат никакви странични ефекти, това е най-добрата реклама. Знаете, че обикновено лекарите работят с факти, докато пациентите понякога се доверяват на близки, на приятели. Нещото, на което се опитваме да учим младежите в сесиите ни по здравно образование, е, че твоето тяло е твоята къща. И не можеш да си купиш друга, не можеш да смениш апартамент и да отидеш на квартира или да отидеш да живееш в бунгало. Това е твоето бунгало, къща, апартамент. И трябва да се грижиш за тялото си, да се грижиш за душата си и въобще, за да не загубиш здравето си или там, където го нямаш, да го възобновиш. Но много по-лесно се пази нещо преди да бъде загубено. Много по-лесно е да ползваш модерна съвременна контрацепция, отколкото да направиш погрешни избори, които да бележат жизнения ти път за цял живот.